Здравейте от Vlogmas ден 3. Часът е почти 3 след обед. Аз днес отново съм почивка. Станах доста рано, пих кафе, поправих дома си, но сега напеча едно хубаво слънце и реших да изляза и да свърша някои неща, които отлагам от няколко дни. Трябва да взема пратки от Еконт, трябва да напазарувам нещо за вкъщи. Имам малко работа в мола и мисля да посетя една сладкарничка, така че хайде да ви взема с мен да поизлезем в това слънчево хубаво време. Ето ме отново. Преди малко се прибрах, свърших абсолютно всички задачи, които имах да правя. Неща, които отлагах от дни. Взех си пратките от Еконт. Тези пратки ще ги отворя малко по-късно. Така, реших да мина също така и през Пепко, за да видя дали има нещо ново. И да, открих тази нова свещ с миризма на череша. Уха е невероятно, на череша, канела, нещо много коледно, много приятно. Наистина самите свещи, тези големите от Пепко, аз много ги харесвам и ги обожавам и купувам единствено само от тях. Малко по-късно ще си я запаля и ще се насладя на самата миризма, тъй като ние вкъщи много обичаме да си палиме свещи. Другото нещо, което взех, са тези масълца, които са за дефузерамид. Само една секунда да ги отворя. Те мисля също, че са коледни. Не съм си купувала от Пепко, между другото, тези масълца, но този път реших, тъй като изглеждат добре и са коледни. Надявам се да ухаят. Четири на брой са и струваха 5 лева, а свеща струваше 8 лева. Те всичките в Пепко, тези големите свещи са на 8. Или поне аз така си мисля, но да, повечето са на 8. Ето ги, това е на ванилия. Не знам дали се вижда. Много обичам да ми мирише. Да, на ванилия. Много обичам да ми ухае на коледа, на канела, на портокали, на мандарини. Много обичам тази миризма. Това също абсолютно е на канела. Това е на портокал и джинджифил, мисля. А това е отново на ванилия, но много по-приятно, може би ванилия и канела, нещо такова, но наистина ухаят прекрасно. За първи път, между другото, вземам от тези колените.
Да се надяваме наистина да охаят и да са трайни. Ето ги и на цената на 5 лева. След като минах през Пепко, минах и през Била, за да напазарувам някои неща за от дома и минах през сладкарница 100 грама сладки. Скоро не бях ходила там, тъй като аз по принцип не харесвам някои от нещата им, но този път реших да взема нещо различно, тъй като постя и попитах дали имат нещо постно. Жената ми каза, да, и има, и имаше няколко вида торти, няколко вида кексове, но аз се спрях на тази торта, която е с сини сливи и орехи. Изглежда много добре, не охае на нищо. Другото, което взех, е този кекс, пак е постен кекс, с малини и орехи. И другото нещо, което открих, е тази прасковка, която много ми напомня на едно времешните мама, които правише, баба и всички мои роднини ги правеха. Само че тези, които те правеха, бяха мънички и много приятни. Но тази е голяма, доста голяма. Нея я взех за мъжа ми, тъй като тя не е постна и аз не мога да я си позволя в момента да я хапвам. Но да, той ще я дегустира по-късно, като се прибере. Не съм ги пробвала тези сладки. Но сега заедно с вас ще дегустирам постните торти. Ще започна, аз още не съм вечеряла, но нищо. Ще дегустирам първо тази с сините сливи и орехите. В принцип, аз не харесвам сладките или повечето от нещата, които десертите предлагат сладкарница 100 грама сладки, но понякога има и много добри попадения. Да се надяваме сега тези, които съм взела, наистина да си заслужават. Така че хайде да пробваме. Веднага казвам, че тортата от сини сливи вкусна е, но не чак толкова добра. Отгоре се усеща пастата от сините сливи. Отдолу блатовете са от бисквитки. Не знам точно какви бисквитки. Надявам се да са постни. Има орехи, усещат се орехите. Има много захар, което малко мен ме притеснява и не е по мой вкус. Но горе-долу става. В смисъл не е перфектната торта, но да. Сега ще пробваме кекса, който е с малини и орехи. Това по-скоро ми прилича на брауни, което аз приготвих онзи ден. Здравословното брауни от GM, което купувам без глутеновото и без захар. От него приготвям торта и наистина се получава доста добре, тъй като се балансират вкусовете от самото брауни и от кокосовата сметана, която използвам за крема. Сега ще видим това. Прилича ми по-скоро на брауни, но не на кекс. Но сега ще ви кажа. Браунито е невероятно. Абсолютно този десерт, който казаха, че е кекс с малини и орехи, за мен е брауни, е божествен и наистина е много добро попадение. Усеща се шоколада, горчевината на какаото и на самото брауни. Невероятно. Това е наистина моят десерт. Оказа се, че 100 грама сладки наистина имат добри попадения. Съжалявам, че съм толкова скептична към тях, но да, имат и добри попадения, така че благодаря, че все пак предлагате и постни десерти.
безглутенови също и здравословни, така че съм много доволна. Та сега ще ви оставя, тъй като ще вечерям, вече е доста късно. Аз още не съм вечеряла, а после ще отворя пратките, за да видя, тъй като съм поръчала няколко неща на мъжа ми. И по-късно най-вероятно ще изпусна някой филм да гледам, тъй като днес ми е почивния ден, а утре вече съм на работа и реших така да се позиционирам на дивана, да си запаля свещи и да релаксирам. Вече съм на дивана, вечерях, разходих куча Кая, запалих си свещи и реших да релаксирам, като си пусна един коледен филм, тъй като аз целогодишно гледам и обожавам да гледам романтични и коледни филми, но когато дойде декември, наблягам повече на коледните, въпреки че голяма част от коледните филми аз съм ги гледала, но има една малка част, които все още не съм. Така че сега ще си пусна коледен филм и ще се насладя на почивката ми. Надявам се видеята ми да ви харесват. Ако е така, абонирайте се за канала ми и оставяйте коментари с предложения за следващия видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро! No, but it's so beautiful. Why not sell it to someone who'll preserve it? Or you could donate it and turn it into a museum. Do something that'll benefit the